Ало? Оле, дали ще ги хвана? А ти не си ли чувал за месечните абонаменти на Top Rent A Car? Може да вземеш автомобил от Top Rent A Car за един месец или за повече. Дали за бизнес нужди или лични развлечения, изборът е в твои ръце. А от Top Rent A Car получаваш фиксирано месечно плащане, без скрити такси, без дългосрочно обвързване. Не ти ли писна да си зависим от транспорт? Оле, не, ще ги изпусна. Не, моля ви, отворете! Здравейте, идвам за месечните абонаменти. Ама спокойно, има време. Те започват от 15 септември, а и можете да грабнете абонаменти през сайта ни онлайн. Добре. Ей ти, и да не забравиш, стартират месечните абонаменти на Top Rent A Car точно от 15 септември. А може да влезеш още сега и да ги разгледаш на toprentacar.bg. И нали знаеш, без излишни ангажименти и без дългосрочно обвързване.